някъде нормален. Като мене има много други по света. Но за жените аз съм идеален, защото зная как главата да им завъртя. Ето пак стана петък вечерта, аз на бара пия нещо и седя, а тя на Игна млада идва. Номерът е ей сега да кажа, и то на искаш ли да ти покажа, и то на който гледам в гаража, домашният любимец там стои. Направо му ми става като кажа, и то на искаш ли да ти покажа, и то на който гледам в гаража, любимец е на толкова жени. Сега, защо не гледаш котки папагали или пък златни рибки, даже повече вода. Ето пак стана петък вечерта, аз на бара пия нещо и седя, а тя на Игна млада идва. Номерът е ей сега да кажа, и то на искаш ли да ти покажа, и то на който гледам в гаража, домашният любимец там стои. Направо му ви става като кажа, и то на искаш ли да ти покажа, и то на който гледам в гаража, любимец е на толкова жени. Да кажа, и то на искаш ли да ти покажа, и то на който гледам в гаража, домашният любимец там стои. Направо му ви става като кажа, и то на искаш ли да ти покажа, и то на който гледам в гаража, любимец е на толкова жени.